Здравейте отново! Сега ще ви запозная с реда и методите, по които ще се проведе шофьорския индивидуален коучинг курс. Няколко са основните условия. Курса се осъществява с вашия личен автомобил. В него ще се вози и аз като ваш придружител. И само ще допълвам знанията и уменията ви и ще подчертавам, ако правите грешки. Курсът се състои от 8 астрономически часа, по 2 за всяка от 4 категории, и се провежда в удобно за вас време. И сега, какво представляват те? Първата категория е полигон. В тази категория ще наблегне на опознаването на личния автомобил и габаритите му, видовете паркиране и маневриране, и също така елементарната поддръжка на колата. Втората категория – градско шофиране. Тук ще се учим на тънкости при навлизане в тясни участъци, поведението ни в задръстване и следене на обстановката в дълбочина. Как да не пречим, а да бъдем полезни и безопасни за себе си и останалите. Третата категория е каране на извънградско. В този раздел ще обърнем внимание на поведението на автомобила в завой при различни настилки и какво е презавиване и недозавиване, колегиалното отношение спрямо другите участници в пътната обстановка и така нататък. Четвъртата категория е магистрално каране. Както всички знаем, повечето млади шофьори искат да са бързи или първи. Да, но това води до огромни рискове за вашия и чуждия живот. Ако карате от София до морето с 200 км в час, ще пристигнете с 20 минути по-бързо, но с огромния риск да убиете себе си или някой друг, да развалите автомобила си или да изхарчите гориво за 2 морета. Кажете, заслужава ли си? Така че и в тази категория ще обърнем внимание на ограничението на скоростта и използването на спирачките. И кои неща можем, но не бива да правим. Гледайте част 3. Там ще уточним къде може да се видим и как може да се запишете. И запомнете, в задръстване не оставяйте повече от 2 коли разстояние пред вас.